Хора, аз съм Денка Беке. И днес играем с Стани и това съм аз от Royal Gamers BG. И сега, както видите, Денис има някаква оферта за 2 лева един Giant Chest, 1000 голд и 80 джема. Според теб струва ли? Аз не бих я купил. Не. Giant Chest нищо няма да се падне. И да, това му е дека, с който разполага първия. И не знам защо не е сложил Giant скелетона просто. И сега аз ще направя малко промени по този дек. На третия дек ще сложим първата карта, ще ни е балон. Денис слага първата карта, ще има балон. Втората карта, може би, да, Giant скелетон слага. И ще се сложи Валкира. Ще го сложи или на стрелите, или на файербола. Така, хора, принца... Не. Файербола ще го замена с Барбериан хът. Барбериан хът по-добре. Най-добре. Що на Giant-а, бе? Giant-а знаеш колко е силен? Така, хора. Ще сложа тъй скитарката на кое? Мини пеката на... Чакай. Хора, аз ще пробвам един доста ефтин дек. Най-ефтиният дек в канала му. Да видя какво ще направя с него. Ще има спамени. Много. Така слага, Аро, всичко най-ефтино слагай. На москитарката. Ще сложа арчери на москитарката. И кнайт на файербол. И хора, 2,6. Но още не съм свършил. И 2,5. Така имам карти за апгрейд, но нямам злато и сега... Имаш злато. Но не искам да го апгрейдвам, защото събирам. И за какво събираш? И сега батъл. Да видим този дек. Дали става за нещо. Поне знаем, че става за примамка на Giant. Така, спамене. Данто е, че при тия декове всичко ти опира само на едни стрели. За по-малките арени, хора. Ето. Но за по-големите, ако имаш само с едни стрели, всичко ти го е спрял. Добре, знаем, че първата игра е победа. Може би е победа, за мен 70% е победа. 70. Голяма опасност. Сега Барбериан хъта. Щях да кажа ли Барбериан хъта. Ако имаш такъв, да го върна. Добре. Да. Долу ще пускат Мега Найт. Това ще бъде много добре, но той няма да може да играе. Затова отпуснат Мега Найт Draft Challenge. Гледате Royal Gamers BG. И добре знам, че първата игра е победа. Трета арена е най-лесната, той започна от начало, но той има един акаунт, който сега ще игра, на който са му го дали. И беше 9-та арена, но спадна и има най-фичите на втори. И така... отваряме крончеста. 225 голд, 2 джейма. Рокет, нова карта. Рокета. 9 милионки, 2 Giant и 22 бърга. Така, рокета няма да го слагам. Аре ще пробвам още няколко битки и си направя нормалния дек.
Хора, представете си, щом тук е толкова ефтин. Тогава си представете какво ще стане, ако влезнем в овертайма. Лошо. И хора, за малко ще спра клипа на пауза и ще се върнем след... Еми хора, върнахме се и за сега нещата не са много добре, особено с този балон, който противника ни пусна. Така, бомбата няма да направи демидж. Пускаме Томстон, скелети. О, вече скелетите са 3 в нови апдейт. И какъв беше този фаербол? Но тук Денис прави с канайта 5 лева най-добре демидж. Добър. Ще пуснем Спирит Бобени. И тук ще пуснем един бомбер. Бомбер като помбер. Като бият вакирата, пускам един Тодстон с едни гоблинчета. О, овертайм. Това е добре. Защото сега започва истинското спамене. Сега Денис ще направи истинското спамене. Не, това е много зле. Но ние му вземе първата кола. И какъв беше това фаербол? Можеше просто да го сложи тук и всичко да е заминало. И обрата на съдбата. Денис пуска стрели и всичко убива. Обрата на съдбата. Сега трябва само да се защитавам 20 и няколко секунди. По-добре го притискаме, защото ни е на 76. Така пускаме един Томстон и един Найт. И започваме спамене. Денис започва спаменето на спаменето. Така може да завършим наравно. Може някой да ще завършим наравно. Не овертайм. Не, верно, че овертайм. Така. Добре, Денис пуска това. Ни Денис, много спамене, бе. Само едни скелети. Така. Давай. Само пусна фарбол, всичко е заминало. Дай. Имаш 3 секунди. Хора, трябваше да сложа и рокета тук. Не. Тук е загуба. 100%. Не е загуба, и завършите. Или пък не. Равно. Може и наравно. Равно. Не е загуба. Защитавай се, бе. Загуба. И добре, първата игра беше победа, на втората игра не на късмети е загуба. Да. Това беше просто Сега ще ви късмет. покажа втория профил, който един пич ми го даде, защото вече не иска да играе Clash. И сега ще ви го покажа. Има един приятел, Цецко, къде като Денис чуе Цеца трепни и Денис започва. Цецо е наблизо. Окей. Така. Сега пишем само конфирм и сме готови. Сега ще видите. Но ще снимам повече Той е на бил на... истинския си профил. Иначе на този ще играя само на чаленджите. Ще снимам на него. Беше на 9-та Сега арена, но някакъв пич му игра на телефона и изпада. Сега аз съм в клана BG Forever. Точно преди една минута му се падна един Magical Chest, който ще го отвори утре, докато снима клип. И да нова пожелайте му шанс за Legendary. Ако е Nightwitch, ще се изражниш ли? То много, 2 пъти подред. Ще бъде 1 от Nightwitch. 4. По-скоро ти не си го спечелил, те са. Втория Nightwitch аз го спечелих. Legendary. Чест. Така хора, това е втория профил. И той на 2 игри от 9-та арена. Денис, пожелавам ти късмет се вдигнеш. И това са му рекорда по купите. Сега ще го видите рекорда по купите колко му е. По-скоро на някакъв гопито. Така,
Рекордът му е 2692 купи. Еми хора, пак казвам, тук ще снимам само ако излезне нов чалендж. И този пич ми даде профила си доброволно, не съм му го искал, а той ме попита. Аз му казах не и той ми го даде. Въпреки много скъп. Денис на лъжи. Еми, това ще бъде всичко за този клип и до